Ракетата – женски род. Топката – женски род. Любими, верни, но някога и непредсказуеми. Едната изглежда послушна в ръката ти, особено ако я стискаш здраво, а другата може да отскочи където си поиска, да ти даде победата или да ти откаже. Днес реших, че няма да съм твоя, макар че си дал всичко от себе си и си потънал в пот. Така е и в живота. Той ни вдъхновява да постигаме повече, да се пресегнем към своя максимум, да преследваме страстта си. Страст. Още една силна дума в женски род, както ракета и топка. Но каквото да ми поднесат дамите, винаги имам партньор, който знам, че никога няма да ми изневери.